Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Роси. Започваме с 8-ми на финалната среща от Лига Европа между съставите на Ахен и Бенфика. На Тиволи днес Ахен посреща фаворита в този двубой, в този сблъсък. Португалският Бенфика. Бенфика успяха да отстранят 16-тия финала Майнц 0-5, след като загубиха в Германия с 1-0 и след това успяха да победят в Португалия с 2-0. Ахен, знаем, победиха в Германия 1-0 Милан и след това като гост успяха да победят с 2-1 на Сан Сиро в 90-та минута. Един наистина страхотен двубой. Но матчът беше решен доста преди това с гола на Лайтнер, ако не се лъжа. Така, 4-2-3 на Захен, Хамид, Фалкенберг, Копара, Мустафи, Айден Лайт, Солдо, Камара, Ларсън се завръща, Лайтнер, Волце и Бьорвен на върха на атаката. След това за Бенфика 4-2-3 на Мика, Перейра, Гарай, Миранда, Емерсон, Айртон, Гарсия, Нолито, Галтан, Вицел и на върха на атаката е Жара. Ахен ще играят по-дефанзивен футбол отново, както срещу Милан. Целта им е днес да не допускат гол, защото при една така стекла се ситуация няма да е много приятел с гол на чужд терен. Сток Сити повеждат Аякс в друга 8-ми финална среща. Наистина Сток Сити, както Ахен, правят уникален в момента сезон в евротурнирите. Бьорвен сега с топката. Сега той ще шутира ниско по тревата, търсеше долния ляв въгъл, но за жалост удара му беше доста неточен. Въпреки победата срещу Милан, няма как да кажем, че Ахен е фаворит в този двубой. Изключително стабилен състав е този на Бенфика, но хубавото е, че поне показа, че в Германия не играе много добре и тук ще имаме фал сега в полза на гостите. Ливърпул, Атлетико Мадрид 1-0. Центриране, да видим! Браво! Сега да видим Айден Лайт, забавя топката. Съвсем успокоиха играта. Ще бъде тежко, но често казано едно. Да видим само тази атака. Браво на Ларсън, страхотно. Сега се избъква удар. Зяв с не удара, центриране. Виждате пък Рен повеждат срещу Шалки повеждат като гости на Рен. Сега Волце, има шанс за гол! И какъв пропуск! Удар с десният крак, но виждате, изобщо не оцели вратата. Тежък ще е март месец. Още повече... Тук ще имаме засада. Още повече, че Трап ще отсъства през това време. Сега Ларсън трябва да набира скорост с формата си. Знаете, беше контузен. Но до момента, според мен, централната двойка защитници. Да видим сега, страхотно спасяване на Хамид. Браво, браво на американеца. Това, което ще кажа, че централната двойка защитници е наистина много добра в момента. Бьорвен сега подава към Ларсън. Не успя Ларсън обаче да... Гайтан сега. Жара. Утър сега! Браво на Хамид! Много, много стабилна изява до момента на Хамид през този двубой. Виждате, много, много малко празни пространства оставят футболистите на Бенфика. Ох! Бьорвен сега пропусна да даде хубав пас към Лайтнер. Вицел сега. Гарай. Айртон.
Или Ayrton. Това, което може обаче да кажем е, че Ахен все пак играят като равен с равен, което е страхотно, и тук Бьорвен извършва нарушение. Рен изравняват на Шалке 0-4 от дома. Браво на Лайтнер. Вижте, Фалкенберг отново е изцяло непокрит. Изобщо дясната част на състава на Ахен. Ето, разтегля се отново играта отляво. Ето Солдо сега с много добър пас към Лайтнер, ако не се лъжа. Разгадаха го обаче защитниците на Бенфика. Перейра. Пас към Гарай. Айртон. Бивши играч на Ахен Ферейра. Не се развива чак толкова добре, за жалост. Извън състава на Ахен. Браво на Опара. Сега обаче Опара отново трябва да се намеси, защото нещата стават много зле за Ахен. Девизия удари! Пропуск! Бенфика поеха контрола върху този двубой в последните минути. С много подавания, много владеят топката. И успяват да достигнат дори до удар. Така се каже, все пак Ахен е далеч от най-доброто. Браво на Лайт. С което разполагат. Няма го Тонев, Мърфи, който се намира в отрища форма. Сигурно и той ще се появи по някое време. Тайхара го няма. Берарди също. Битенкурт, Страсер. Но първенството е приоритет. Браво на Камара. Да видим сега. Пас на Солдо към Бьорвен. Трябва той да надбяга защитника на Бенфика, направи го. Удар сега на Солдо. Само че нямаше как да мине тази топка. И може би това ще е от първата част. 0-0 между съставите на Ахен и Бенфика. Добре се държат жълтите. Картофените бръмбари. Бенфика изобщо не е слаб подбор. По-честите положения определено бяха пред състава на гостите. Но Хамид се справи отлично с тях. Ще се видим вече през втората част. Започва втората част. Ахен и Бенфик играят при резултат 1-0. Извинявам се, 0-0. Дано да стане 1-0. Бих могъл да кажа до момента равен с равен. Локомотив Москва повежда срещу ЦСКА Москва. Едно уникално дерби руско. Но с тези 8 на финали наистина доста интересен бе този жребий. Солдо сега ще сгреши със своя пас. Малко подцени ситуацията. Гайтан сега. Ейдън Лайт се справя. Всъщност не е вице. Да видим. Браво на Опара. Невероятен шпагат на Ике Опара. Ларсън сега към Бьорвен. Само че толкова ще да пуснем чертанията на терена. Гайтан сега. Отново финт. Но ето че Мустафи го сложи на място. Това сега към Бьорвен. Шанс сега за Бьорвен. Шутира! И какъв пропуск отново! Какъв пропуск отново на норвежеца. Не можем обаче да оценим вратата, това се вижда. Бьорвен сега с пас към Лайтнер. Притиснат е отборът на Бенфика в момента в тези минути.
И фал отново Бьорвин го извършва. Джейми Мърфи ще се появи сега. Да се надяваме да въведе класа в нападението още по-голяма, защото наистина играчът изглежда в уникална форма. Искам специално да поздравя и Хамид, защото успешно замества трап. Наистина невероятен вратар е Хамид. До това си го знаем много отдавна. Да видим сега какво ще направи Ларсън. Центъра към Мърфи! Отново защитата. Добре се получиха нещата. Сега Волци. Ох, какъв много лош удар. Ужасяващ удар бих могъл да кажа. Второто по време, за така вече средата на втората част, извинявам се. Ахена взеха инициативата. Фал сега в полза на Бенфика. Добър пас сега към Гайтан, само че Мустафи си внимава. О, Волци отново със своите пасове. Това е доста грешно и тук ще имаме жълт картон 100%. Още така за Волци, не му върви на Волци, мисля, че е време за смяна на играча. Изобщо не му върви в момента на Волци. Нито с ударите, нито с пасовете, нито с пробивите. Тонев ще влезе на него място. Той вкара в миналия матч срещу Айнтрахт Франкфурт. Но съдията беше категоричен за този жълт картон. Нолито. Джара сега! Удар! И отново изкарват късмет Ахен сега. Много така с жълт картон. Точно той ще напусне сега играта, между другото. И Страсер на негово място. Браво! Едно голямо браво на Ахен, че все още се държи. Много е важно да не допускат гол обаче на Тиволи. Защото гол на чущ терен, знаете, доста се наказва. Тежко е. Емерсон сега към Нолито и ето че Страсер с първото си отиграване успява да неутрализира атаката на Бенфика. Да видим сега Страсер! Пасът е към него! Да видим какво ще направи! Връща топката към Ларсън. Ларсън търси веднага Тонев. Вижте, никакъв проблем само за Тонев при овладяването на тази топка. Добър пас към Тонев, който шутира! И да видим! О, страхотен удар на Тонев. Добра смяна се оказа той. Само двама играчи обаче на Ахен в наказателното. Те са достатъчни, защото Мърфи отбелязва го в 83-та минута. Достатъчен беше Мърфи. Уникални смени. Страсер, Мърфи и Тонев. Страхотен отскок на шотландеца и ето че резултатът е открит в 83-та минута. Готови ли са Ахен за още един велик подвиг, защото това, което се случва, наистина е велико. Докараха страхотни отбори, да видим сега обаче какво ще стане. Вицел с топката. Трябва да бъде пресиран веднага от играчите на Ахен. Нолито. Ще центрира ли Нолито? Не, подавах към Хави Гарсия.
Браво на Опара. Веднага чисти напред, виждате. Браво на Опара. Стабилен както винаги. Кардосов влиза на място на Жара. Опара сега отново чисти. Мърфи сега подава към Лайтнер. Да видим Лайтнер какво ще стори. Няма да му се сърдим сега на Лайтнер за това, което беше наистина много странно. Но докараха Реал Мадрид, Бордо, Спартак, Москва, Милан. И ето че са на път да победят сега тимата Бенфика от дома. И да си осигурят предина преди реванша в Португалия, където предполагам, че ще бъде още по-трудно на картофените бръмбари, но няма и как да бъде също такъв състав. Важно е обаче сега да не се стига до гол. О, Опара, страхотна грешка на Опара! И гол! О, цял матч Ике Опара се държеше добре и ето една грешка. Този шпагат, за жалост, не стана. И резултатът е изравнен. Не може да кажем, че не си го заслужаваха Бенфика, напротив. Отборът игра доста добре. Пасате сега към Мърфи! Забърках клавишите, съжалявам много за това, което стана току-що. Малко се побърках. Няма значение, важно е, че се изигра все пак много добър матч. Не знам защо публиката освирка в момента Анахем, след като изиграха страхотни 90 минути. Така малък проблем имам явно с бутоните на клавиатурата, ще трябва да го оправя. Мислех си, че финес удара, ако го сложа до дъто, ще е по-добре, но не е по-добре. Както и да е, един на един Ахен показаха, че могат да вкарват и срещу Бенфика. Ще видим реванша само след седмица. Тежко ще бъде, но няма как да е. Иначе Хамид страхотен днес. Ето в 83-та минута. И за жалост голът на Нолито. Така. Айдан Лайт с най-висока оценка. 7. Лайтнер с 5,90 за жалост. 7 и за Опара. Така. 8 на 6 ударите. 3 на 3 в очертанията. 52% на 48 владение. И един корнер за нас. Другите срещи. Твенте победи Рубин Казан с 2-0. Ливърпул Атлетико Мадрид 2-1. Локомотив Москва ЦСКА 2-1, наистина много интересни реванши предстоят. Лион победи Вилярреал с 2-0, Севиля Леверкузен 0-1. Един от решените матчове може би Рен срещу Шалке 1-3. И накрая Сток Сити все пак победи Аякс с 2-1. До следващият клип, където Анахем посреща Штутгарт у дома в Бундеслигата.